Слушайте, ще издържи. Кума иска думата. Добре, готови ли си за запис? Вече отдавна записане. Значи аз като кум на Валерий Снежи Велчев. Днес на 20... 12 април. Вземам ангажимент, вземам задължение спрямо тях, понеже Снежи си мечтае да останат насаме с Валери, поне за няколко дни. Обещавам, че първоначално ще пробвам за 2 дена. Като се роди бебето и ако стане поне на 5-6 месеца да мога го държа, защото малки бебета са много се плаша. А как да го храниш? Да знам. Люба, те тайно разгадала. Дали иска да иде? Има някои подробности. Добре, от кога? От 6-7 месец може да се храни? От една година. То от малък се храни, от първи ден се храни. Ще го храня с гриз изкуствено. Когато трябваше да го отучат от гърдите, тогава ще взема. Чакай сега, вие сега отклонихте темата. Важното беше на мисълта. Ще взема, ще се ангажирам първо за 2 дена, да взема децата Сара. И за 2 часа първо, после 2 дена. Ти много се Аз ангажират. преди ще се упражнявам. Чакай. И да ги взема на така лично попечителство, настойничество, докато те заминат някъде да речем в планината, я на морето. Да бягай по плажа? Някой хубаво Да бягай. Ама да знаеш, че се изключи, че я съм. Емо, аз се съмнявам, че дори ще успеем да отидем до банки, до вашия манастир с Валерката. Не, подценяваш, не Снежи, подценявате. При нас, нали, знаеш, че нещата са по-различни. Това е като тръгне Сара да бие някой, може да се качи на друг етаж. Като набие там някой, му да слиза в двора. Има достатъчно място за всички. И като стигне до Бойко, ще се откаже. До Бойко, да. Много е важно до Бойко да стигне. Нещата много бързо могат да се овладяват, има граници там при нас. Бойко държи за сега Фронта. приоритетите. И страхопочитанието е една важна. Значи аз с това желание си изпросих. Не, аз сериозно. Това нещо наистина, аз знам, че време има нужда човек. И понеже родителите ви не са тук, намерете си вашите кумове. семействата, които имат родители до себе си, много по-бързо могат да оставят децата да отидат. Чакай сега, Любе тук причем? Той има друга кома. Че с другата кома трябва да гледаш децата. Не мога гледаме, аз не съм комата. Чакай, аз... Тя даже беше в Прага. Чакай, ние знаеш, чуйте Снежа, ние сега имаме Вили и Тончо, които, нали, ние бяхме кумове. Те сега близнаци ще имат. Така ли? Така че разкажи с тях ще репетира. Разширяват се ангажименти. Не, аз наистина, аз това нещо съвсем сериозно го казвам, няма никакъв проблем, за 2 дена надявам се справя. Оставяте ви ги... Опитай за 2 часа първо. Что, ребенка, что поставили Сарку? Двоих. Не, 2. Снежи, а что ты думаешь, это проблема? Я вообще не считаю это проблемой. Что мы никогда детей не смотрели. Люба, ти думаш, аз ставам всеки детей? Люба, я там ёхну си. 2 дня без детей. Ты что, Люба? Ти знаеш, що смотрят. Чак, ма виж само изнудвате тази романтика. Чакай. Аз просто, вие казате да споделя, аз споделям. Вие толкова се го взехте въпроса надълбоко, че чак ми предлагате такива неща, услуги. Много ти благодаря, че ти го каза това нещо, това е много важно. Сега. Аз имам опит, аз вече стана почти професионален детегледач. Имам една племеничка. На линейката ли? Не. Имам една племеничка на Елвира дъщерята. Аз съм я гледал по няколко часа. И аз съм гледал. Не, той наистина ще се Аз справи. ходих, имаше едни кофички, тя много обичаше да мие чекъла от двора, който се биеше. Аз взимах една кофичка, пълних с вода, естествено топичка беше така. И тя си ги пъхаше вътре и си ги миеше и плакнеше и тогава Имаше работа, дете. имаше работа и беше много въвлечена в така строителния процес. Сарка, дали с чекола ще иска Не, Сега ще намерим нещо. Ще дадем да бъркате ръкол, да речем нещо. Емо, като тръгнем да слагам изолацията, ще ги вземем. Изолация, боички. Две повече анимации, можеш да се справиш. Жанка, очень хорошая идея. Раз предлагает воспользоваться нам. Не, сериозно. Това го имате като така... И дети... Записай го. Записай, да.
Не, в кръга на шегата, вижте сега. Сега. Аз не го... Аз съвсем сериозно говоря. Добре, благодарим за предложението, но аз искам да чуя вашето мнение. Дали вие имате такива, вие не сте женени? Не сте жени. Извинявам се. Грубо, защото се извинявам. Женец скоро. Нямате още си дечица. Иска ли ви се на вас такъв момент? Айде, ние с Сашка и Сашка Имаме какво да си мъжени. Те са Виж, Снежи, Иска ли ви се да ти на вас кажа честно, такова? аз имам сега повече романтика, отколкото преди сватба, защото аз не сме се виждали с Емо преди сватба. И ние тъкмо след това Чакай, при започнахме тебе да е имаме. друго. При тебе е друго. Не, няма значение, семейство ние вече сме 3 години. Така че Те се виждаха 3 пъти. Та се чуи как се ожениха. ние сме вече 3 пъти с се видяха, старши. се ожениха. Тогава романтиката беше по скайпа. И тогава беше романтика, само че по-различно. От друг вид. Зависи какво подразбираш под романтика. Ако задължително да излезеш някъде на море или на планина, естествено Не, не бенташ. винаги има. Да, какво, да, интересно. Примерно, вие, ти ми Когато разказваш. един труден период, например, един месец, бяхме ангажирани, например, страшно Да. силно ангажирани. И просто нямахме време за нищо и за никой. И след този период, ако имаме един ден, само ние двама, Няколко само часа, ние двама, няколко, само говорим на ние двама. няколко За часа. мен това вече... Аз не очаквам да отида там на планина или някъде в... Не, планина това условно казано. Ето вие казахте, Вие не очаквате, защото че вие сте обичахте сами много да пъстите. се разхождате по банки. Е така просто импровизирано да отиде се За нас поразходите. разреждането е много сериозно в тичането. Ние всяка вече се тичаме. Това е също пак едно романтика. време. Това също е време. Първо Ники стоягата, след това Наташа в... Не, знаеш, наистина това... Въпрос е много хубав. Какво романтика? Аз, например, когато ти казваш романтика, липсва, аз Знаеш ли, това не много ме знам зарежда с смисъл положително. или просто общуване, нали? Обикновено общуване, така да седнете заедно да се пообщувате или просто имаш предвид нещо така по-особено, което да се различава от ежедневието, нали? Нещо е такова, нещо... не знам, просто какво разбираш точно? Значи романтика за мен... Чакай сега, дайте да разграничим романтиката какво е. Романтиката Радиоромантика. за мен е, примерно, да си отложиш всички твои неща, да се откъснеш от семейство, от всички неща, выключиш се И останеш само. с този човек, с когото си. Той да ни приказва за дърво и за мебели, аз да ни приказвам за памперси и така нататък, как в бъдеще говоря. Просто да седнем и да си поговорим. Било ли то за нашите отношения, било ли то просто за бъдещи планове. Просто да седнеш и да си поприказваш сладко с Виждаме каква романтика хубаво е. Разбираш? Гледам това романтика. да обсъдиш дори в бъдещи планове. Добре, защото Това е това романтика. не може да се прави, нали? Ето, да, ето вече... Сякаш знаеш, ежедневието няма начин. Ние винаги романтиката винаги сме до дървото и до мебелите. Стигаме там. Това е ужасно. Сега, първият въпрос е наистина какво очаквам. Романтиката ли питаш? Да. Лично Как за се мен. представя човека? Лично за мен. Като говорим за романтика, за мен романтика е всяко време, в което аз си им прикарвам с Наталя. Било то време, в което си говорим за това какво на практика става с нас сега. Дали било време, в което говорим за бъдещи планове, или до време, в което заедно се молим с Наталя. Ние по принцип, така, по различни причини, нямаме възможност така всеки ден така, доста време да прекараме, но смело мога да кажа открито пред Бога, че това също е част и също така е определено едно време, в което наистина усещаме в единство. В единство се усещаме. Виж, Никсън, това е така, защото, примерно... Ето, например, аз знам защо така с нея така говори. Защото първо тази Оксана всяка вече не успя много да поговори, защото тък му почне да говори, то почне да грещи. Трябва да ляга да спи, трябва да го късти, трябва да го... От тази гледна точка сега говори, разбираш ли? Не е, че примерно... Това наистина е много голяма разлика, когато има деца и когато нямаш. Това говорим. Когато ще имаме, ще видим как ще стоят нещата. Това ще кажа, Не, че аз ще не има казвам защо сме ще говори така. Не е за това, примерно. Някой, че всеки миг прекарам само със своята жена или своя мъж, това е нормално. При това положение, защо ние отбите да приемем моето предложение?
Не, тя ще приеме, тя просто Чакай сега, ти не знаеш, че не си ме убедил. Тя не е удобно, Чакай тя сега. зато и тя Чакай не е. сега. Аз тук сериозно съвсем се напълня, викам, нещо